Да. Готови? Айде. Пусна ли камерамен? Да. Здравейте. Здравейте. Тя отпред на кой забак си? На средния ли? Да. А отзад? Пак на средния. Поред натоварване. Да. Ама ми се е разкърцало колелото. Аз ще ходя и го мия на автомишката и Ама то на автомивката, как го миеш? ми се струйката. Ама трябва да пазиш венците и отпред главините. Всичко И на движенията и главините на колелетата не трябва да ги надуваш с водоструйката. Нали знаеш? Знам, ама аз хода на една слаба струйка и тя много не надува. Ами защото ги пълни с вода, човек. Аз така преди години на предишното колело си ги бях напълнил с вода и след това ги разглобявах да ги чистя. Ма... Тук ще станем кал. Да. Миналата седмица взех автобуса, отида горе на Витоша на Златните мостове и оттам пешачката тарам-паджик стигнах до Алеко. Имаш изкачваш, после по едно равно. 4 часа ли бе, колко? 3 нещо. Имаше много около ездачи. Витоша много, там много пътеки много. И какво само един лифт остана да работи сега, така ли? Лале 1 и лале 2. Абе, какво е схема? Не е голямо изкачване. Ако е само това. Не е само това. Ще дойде изкачването спокойно. Тук има спускане. Жабарник, ама няма жаби. Знаете, че открих един кладенец. То не е кладенец, ами извира вода. И хората са го иззидали е така. И аз го намерих в гората. И после там ходих, върнах се там до една вила, където нощувах през нощта. Взех една мотика, една лопата и ходих да го разчистям, защото обраствало, листа вътре такова. И да му направя и това дето се оттича. И един човек местен
каза, че това е над 100 години човек. От преди 100 години, да, там от селото са ходили. То е една банка там, в едно село. Са ходили да го чистят, ама вече като се обезлюдило селото и вече никой не го чисти, то вече не работи както трябва. Не мога да пие вода от него. Но водата е била страхотна. Човека помни едно време дядо му как го изпращал там да пие вода. И вика, дядо вика беше много капризен. Водата като е налята сутринта и на обяд вече не ще да я пие. Вика, това е стара вода. И ма праща, вика, мене и майка бил, отиде да му нанесем вода. Това ми се вижда като схема. И вика, такова, водата вика беше страшно много хубава, много вкусна. И вика, между другото, то не е само от водата, разбира се, де. Но нали, все пак спокойствие едно време тук на село, вика, то в планина, там не е много високо, 870 метра над морска височина. И вика, ей, кумши, тук къде имаше, вика, те, защото нали хубава водата, простичка храна се хранеха хората. И вика, по улиците къде бяхме, вика, всички сте дълголетници. На 97 години се спомина, другия на 96, по-надолу уния хора и те 90 и колко бяха и те. Няма стрес, няма нищо, не се усил. А пък при баща ми на селото, където ще ходим утре, той е последна къща до реката и има точно до неговата къща на 30 метра от къщата, в нищото, бита сонда на 100 не знам колко метра надолу и извира някаква вода, която не е топла, ама е с такава температура 24-5 градуса. Така може да се отопляваш зимата. Да. И да се охлаждаш лято. И баща ми, нали, ходи там и си налива вода от тази сонда и пият там. Не от градската тръба, ами от сондата. И някакъв местен там му казал, по-възрастен от него му казал, младеж, дей пи от тази вода, бе. Един човек така пи от тази вода и умря. Е сега наскоро. Да. И баща ми, и на колко години беше този човек? И на 97 години умря. Млад се е споменал. Защото е пил от тази вода. Те сега скоро се даде някакво предаване. По този повод, докато говорихме този разговор, и понеже бяхме двамата с този човек там наместен, и то още имаше. Да. Сега това тук са много стръмни пътеки, шорткати, ама ние ще си караме по царския път. И вика една баба, тя столетница такава, по телевизия ли се е дава, ли? Ама такава активна, шари напред назад, прави това. И я питат, хубаво ли, ти сега по тия години, как се оправиш, какво това? Вика, ми вика, помагаме, вика това. Снахата ли беше, какво казала там, дъщерята ли? Снахата май беше. И вика, ма разбирате ли? Вика, много съм доволна. Всеки ден готви ми първо, второ, трето, десерт, там, не знам какво, не знам що. И вика, ти като гледаш тази баба с 100 кусор години, нали тя наистина се едно, нали трябва някакво си грижане. И снахата вика, търчи напред, назад, прави, струва всичко, вика, тук много съм доволна. И вика, дават стъката на 80, не знам колко човека. Защото първи път си вижте някакво мало момиче, нали? Или някаква жена, нали, поне, не? Снахата на 80 кусор. Това ли е стакването? Не е само това. Това ми е най-големия отбор. Ама си още отпред на големия. На средния съм. На средния ли си? Да. Добре, че първо тук. Ти нямаш ли да пикаеш? Как? Аз спирам да пия вода. Те там ще подпадат. Добре. Твоето е Касак е. моторче. Детско. Като петленце. Да, супер е. Това много леко върви, бе. И твоето не върви ли леко?
Как се струва? По-трудно бъде. Късо е това колело и е малко. И на тебе сега съвсем като го видя отстрани. Детско. Ага. А едно време като го докара ми се струваше супер, човек. И то пак си е супер, ама не е като за нас. Дай ми си твоето, ако искаш да не се мъчиш с това. Аз съм му свикнал. Ама твоето скърта, бе. Скърта, защото нали ти казах, че го измих. Вземи това. Който си. Мека е малко гумата. Задно. Ами да ти кажа по-хубаво. Иначе знаеш какво става? Не. Друг. Сега тук е много тръгна, да. Аз така на слизане от паниците, на кампаниците от Стара планина, с напомпени гуми, ти казваме по такъв път. Чак на половината Стефан ми вика, защо не ги спаднеш тия гуми малко? Ей, като ги спаднах и се родих. Все едно на друго колело скачих. То на това, моето, рамката му е малка. Наистина, че ти е малко мека задната гума. В смисъл, тя тежестта ти пада сега назад и... Да. Може би и затова по-тежко върви. Ема аз сега свалих на най-малкия дебат отпред. И е добре, така ли? Много леко. Това ли беше изкачването? Едно от всичките. Аз мисля, че ще почна да спускам вече. Обратно Няма и 2 км да сме минали. Едно 75 тисъчи. Да. Има едни стойки за колелета, дето сваляш си часовника от кришките и го штракваш на това. Тънк. И става компютър. Ето де. Да. Това има и виришка да е като часовник. Здравейте! Добре. Карай плямо. Твоите гуми вътрешни имат, нали? Имат. И имат ли боза? Не. Само въз. А моите... Твоите като имаха боза, как спука на добро? Значи точно това размишлявам сега. Гумата почна да спада след като минах през един дълбок гьол. И сега си мисля, тая боза, ако е така водоразтворима някаква, не знам това, но от водата дали не се отлепила някоя вече залепена дупка. Не знам. Само от едно намокрене. Или пък на мокренето да е подействало като рязка разлика в температурата, охлаждане. И хоп, пак някакъв ефект на
разлепене. Защото те гумите сега се загряват. Като се мачкат постоянно. Въздуха не знам дали ще стигне. И краката. Ми нали тренираш? Не. Не ходиш ли да тичаш? Не. Ходи. Що? Не знам какво мързиме. Намерил съм всеки килограми, корем, птици, всичко от всяка станах дебел. Пустите. Аз се убедих, че най-важното е да излезеш от входната врата на къщата. Да. Излезеш ли, няма проблем. Вчера се теглих 98. Миналата година по това време не ходих да тичам, ама крачех там, нали? Всяка вечер по 10-12 км. Бях на 91-2. Истината е, че колкото повече напред в годините, толкова повече движение трябва. И по-малко храна. Да. Аз утре няма мога хода. Ми няма нищо, ще мини за 2-3 дена. Да. Аз след такива натоварвания пия болко успокоящо. Знаеш ли какво разстояние има докато излезем на равно или на спускане? Не. Що? И да знам горе-долу да се пробвам да разпределям малко, не? И по-бавничко. Да не давам много жега. Бавничко, бавничко и те си върват метрите. Да. Тук не е много стръмно. Не. Ти нали си виждаш пулса? Колко ти е? А? Колко ти е пулса? Чакай малко да смена на друг екран. Нямаш ли общ екран с няколко неща? Комбиниран. 152. Е. Аз нямам 120 още. А? Нямам още 120. Вода пи ли? Не. Не пи. Сега ли? Не, кога ти. Ай след 2 минути. 151. Това нищо не значи. В случая, в момента не мога да направим така пряко сравнение. Кой е моя? Що, нали се движим с еднаква скорост? Има значение това. Възраст, килограми, натренираност. Ти като си по-натрениран. Как да сме? Все едно сравняваме ябълко с фрукти. Пясъка по-трудно се върти, не? Кое? В пясъка по-трудно. Ами да интегрирано разлика. Да може, защото за мен гумите са широки. И може би са меки, лягат отгоре по-напо. Искаш ли да помпим задната? Предната е добре, ама.
Ви казах, че няма нужда. Не. Горе нямаше нужда, ама като те видях тук на изкачването. Помпих, че малко да се качи, да. Ето ги направихме ги целите в калчовете. Въобще не съжалявам. После скепсо отида да го измия пак на автомитката да го напълня с вода. Колкото са пълни с вода, където е седалката, и после го държа на една гума на задна да може да се изтече, защото е влезнало вътре в рамката. И как е сега, по-лесно ли е? Отзад. По принцип да, ама не мога да преценя дали защото е на помпик или защото нали краката малко нали се почина сега. Ама да, малко бруса повече сега. Бързо караш малко. Да. Намалеш. И тук вече малко. Изкривих на една страна и повече не можах да продължа. Трябваше да вземеш Германа да му дадеш дългото колело. Тук да върти. Сейчас чакаме да сме още горе на хижа Здравец. Долу. Що? Докато се нагласи. Той има крос тренажер, нали знаеш? Не знам. Кара ски. Кара ли? И то нали е такова Да. като ски. Не знам дали кара. В началото караха. Вчера ходих на неговата работа, ама го нямаше. Само Стрински беше там.
Разработиха се тия палци, нали? Да. Ама отпред Ви малко живото. еми, Ти трябва да го задържиш, палеца да, натиснат. колко знам, ама късо му идва пак. Джилото свършва или палецът свършва пък. Това върти, зън, обаче не се качва. То сега не ти трябва. Да, бе, да. Мисълта ми беше, че до последно съм го карал и съм го оставил. И бяха като часовник. Как така от седене? Това е чудна работа. Ти къде каза, че го държиш на терасата? На терасата, която е остъклена, западна е, яко го пече слънце. Ама той е завито да се е чържета. Обаче температурата си е температура. Това знам, вътре става на себе майски парник. Вчера оставих този часовник къщи и сложих Касиото на това. Ето такъв глупав часовник. Ретро. Да, човек, така ми хареса. Защото лекичък. Ами, и размера е по-малък. И кришката е по-тясна, не е така широка. Въобще не се усеща. И няма нужда да го държиш, нали, така прилепнал към ръката. Мога да носиш и лаба. Защото то няма какво да мери, нали, няма сензори, няма нищо. Всяк ме се прииска да това викам, да го пускам да продавам. Но после викам, за какво да продавам? Ще сменям. Той един с другия, който ми е кеф. Ими да. Един е на едната ръка, другия на другата и... Да. Кога ще дойде асфалта? Ами на колко километра сме? На 3. Още 7 км е минимум. Ако искаш отвори Google карти и той този черния път се вижда. Това спирам. Има едни, идват горе на леко да пият бира. С колелета. Ама такива скъпи колелета, дето са по 5-6 хиляди лева сигурно. С амортисьор в средата. Да, всякакви. И те ходят, правят някакви спускания състезателни. Чупат ръце, крака, зъби. Апа са дърта такива, особено единия. Мой набор, така горе-долу даже. О, чивка прави. Даже каза, че... Благодаря. Прибирам се и като се прибера, един душ взимам и след това си режа там нещо за хапване, салатка, работи, докато се нагласа да седна да хапна лека по лека и то става 8:30-9. И се затварят очите ли? Еми да, пенсионер. И към 9 часа помотам се нещо там кривата, докато се оправя. Някой ако се обади да ми загуби половин час по телефона глупости, да си ми говори. И то аз 10 часа съм кривата човек.
Това ми е на помощ. Това ми е ежедневно. Даже гледам, много ден отварям вайбъра, защото аз повечето време го държа на изключен звук. Особено и в работата, като съм някой път. Няма хора, нямам работа в момента административно, отворя мога да видя какво става, обаче повечето време звука е изключен, защото аз като вземе да ми пуска и аз такова, нали, сега това да погледна, това да видя, онова да видя и то се залисвам и ми се губи времето. И гледам, вчера видях чак, вчера кога беше 31-и, Германът, че на 24-ти писал човек. Ама викам сега, какво да му връщам, честит празник. Преди една седмица. Викам, то сега се разсърди сигурно, ама... Аз отворя, примерно, и отворя целенасочено нещо да видя. И надолу, като имаш дълга листа хора. И кога отварям, кога не отварям. Някой път ги видя. Ей сега както при него една седмица. Особено тия хора, нали знаеш, като не пишете редовно и те изпадат надолу някъде. Аз не скровам да гледам надолу. Тук малко спускане се виж. Тази жена, какво искаш да кажеш с това надолу? Аз не можах да я Че разбера. като се изкачим, след това надолу ще не е много готино. Ага, Аз така го разбрах. Камерата мига червено. защото записва. Да не е low battery. Не. Записва какво говориш и после може да бъде използвано срещу теб. Компромат. Да. Компромат. Сега съм си харесал тая модел по 2. Има следващия модел по 3. И сега скоро излезе по 4 модела, който е малко по-издължена камерата, с по-голяма батерия. И е 8К. Тая е 4К, но е 8К. И с много по-хубаво качество. Тоест, он е клип, където го гледа там замазания, че е като сълза. Влиза ли под водата? И под вода може да влиза на няколко метра, но за по-дълбоководни снимки има кейс. Да. А това е камера GoPro? Не. Insta360. Как? Insta. Като Instagram. Да. Insta360. Китайска е, обаче и те са като другите брандове китайски Huawei. В смисъл много неща, много напред. Не са като Garmin. Урязани, такива семпли някакви криви и като iPhone. GoPro-то е като iPhone спрямо Insta360. Защо? Защото гледам един има прави много снимки в това, в интернет. И те снимките, повечето му снимки не са хоризонтирани, те са някакви въртиш 360 настрани и по някое време си надолу с главата. То не е приятно да го гледаш. Ама той е качва, упорит. Ами той е гида в Google, където прави 360. Сега тук има табели, да видим какво пише на тая. Вижда, черната са наляво. Такива запантани. Да. Крачиш нагоре, като качиш. Всъщност отдолу слагат едни колани подобни на велур такова. Но на теб за какво ти е? Ти няма ли да ползваш лифтове? Ами, заради разходката. Искаш да си самостоятелен, независим. Не, сега лифтовете, примерно като отидем в Италия, където отиваме да караме ски. Там са ми тия алпийските ски си взимам. Те са тесни, бързи ски, състезателни. И оттам лифт, спускане и местиш. Някой път аз съм цикал, ние по 80 км 100 на ден. Само на ски. Не говоря за изкачването на лифта. Правим. Някой път от единия баир се преместиш през 2-3 баира, се чуваш после как да се пребереш. А тези ги наричат туринг ски бях. Как им казват такива ски? Тръгваш, примерно аз нали хода пеша, се качвам до Черния връх.
и слизам. Тия ски са такива, дето това е такъв по-скандинавски тип спорт е. Слагаш си отдолу клишите и почваш да изкачваш нагоре. Мога да вървиш хоризонтално такъв. Писо право нагоре, по струмото. Как не се хлъзгаш, бе? Поема. Отдолу се слагат колани. Ага. Закачва се на върха и на опашката на ската. И тия колани са подобни на в едната посока. Все едно имате така. Здравейте. Здравейте. Приятно разход. Имат посока отдолу на... Представи си кадифе, нали знаеш на едната страна, като го изгладиш е гладко, но назад ти запира леко. Да. Е, така. Подобна материя, само че е по-твърдо. Да. И де факто посоката ти е назад. Ти, като качваш нагоре, те не могат да върнат назад ски. Обаче пък на спускане. На спускане не. На спускане качваш се горе, махаш коланите, навиваш ги като колан и си ги прибираш в раничката. И надолу се спускаш. Те са такива широки, защото караш извън пистата в тях. Тя като е широка не може да потъне. Дори да не е оттъпкан снега. Докато тясната ска се зарива. Да. На необработен сняг. И де факто имаш свободата, качваш нагоре, зависи какъв ти е маршрута. 1 час, 2 часа, 3 часа. Катерени имаш ските. И след това горе пускаш веднъж и това ти е за целия ден. Е, 200 метра, брачи. Най-големия баир. И пориха, бе. Ръката ме заболя. Баджаците. Малко ще походя ти, ако искаш, карай. Какво се тая? Оня ден ходихме на профилактични прегледи от работата. И това ми прави кардиограма. Нали, на един от кабинетите. То ти е това. Част от пакета, дето ти плати за фирмата. Сумата ми беше 115 на 80. Каза, че сърцето си работи добре. Няма някакви работи. Там околемявания, не знам какво, не знам що. Какво ще каза, някакви други неща. И пулса ми беше бавен. Къде? От двата пъти вода до там. Пулса ми беше влегнало положение, нали? Без да мърдаш. 61-2, нещо такова беше. Кръвните и урината. Пикошна киселина. Имаш. Да. И не е добре това, защото Трябва диета. лекарите казват, това ти съсипва Костите, крака. Почваш да ходиш като патка. Не само това. Казват, че се натрупва и в разни тъкани и полека-лека, вика, ти уврежда бъбрицата. Има случаи, вика, хора достигат. Викам, това до кога ще го пия? Вика, ами не се знае, може до живота. А викам, я бягай, свърши кап, ще ги хвърлих. Но не трябва бира. Така ли? Не трябва гъби. Месо не трябва да се прекалява, трябва да се ограничи много. Е, такива някакви храни, които произвеждали пурини. Пурини, така се наричани някакви вещества. Дето организма явно не мога да ги обработва заради егенето или заради какво. И това е. Захарта е горе-долу в норма. Защото преди години... аз може би преди вечер съм избункал един шоколад. Преди години бяха оцелили човеко висока.
и затлъстяване, човек ми казаха. Черният дроб леко затлъстял. Ама аз как се занимавах тук 2 години вече. Ни спортни, нищо и само лежане. И по цял ден на едно бюро. Това е разбираемо. И ще видя след това лято, ще се опитам малко по-активен да бъда. И с храната малко борова кора. Това бреза, бе. Да, брезно. Тия сега с тия коли се качиха до тук. Те са ги счупили отдолу. Те по друг път са. Сега ще се върнем по този път, където те са дошли. Той е по-караем. Добре. Колко пише тук? Те се види. Паметна площа. Иди вижда. Не могат да поддържат, човек, гледай. Ами... Значи те... Нищо, трябва да се спуснат малко седалките. Седалките малко трябва да се спуснат, да не се захлупиш. Кой го е стягал това? Ти? Една идея по-ниско. И за да не се захлупиш, трябва да си на педали и клякаш зад седалката. Вече действаш ли пишете? Ми мисля, че не. Си е свикнал. Все едно във футбола да има правило с кой крак да риташ топката. Да. Ако ми е по-силна лявата ръка, значи съм е правилно. Да. Значи за Германа играе това правило. Твоето колело, трябва да му го подариш. Той ще го щупи, много е дебел. Или да му го продадеш. Ще го щупи, вика, много е дебел. Ето е нашата такова табела. Черква бяла. Ей така, за да не се обърнеш, трябва виж, ей така зад седалката. Виж ме, ей така. Да. Така. И какво ще стане с макарите? Или с корема? Може и ти влезе седалката в корема. Мен
е ноже. Добре, а ти с хидравличен спирач ли си? Да. Както го пуснеш на страна, не се ли сипва масло? Не, Еба. А обезвършаваш ли? не. Те си бяха обезвършени. Да, ама нали видя ефект такъв е като свалиш предната гума. И Не. като смениш надморската височина А, събира. и се събира. Ти как ги отплескаш? Ми се слонаеш тек. Аз не видях, защото не се сигнал. Трябва да му правим място. Ние сега от тук ли дойдохме? Къде? Е, от тук. Не. Как не? Гледахме наляво. Да, му дойдохме от този път. А, да, от този, да. Да. Ще говориш за това. Да, ама сега сме и на друго место. Да. Сега той път ще мине от някъде си. Да не ни пречи. Всеки малко да изпусне тази спирачка. Не, просто не ми остави. Ние се качихме от тук, така ли? Не, от тук да дойдохме. И се качихме от тук. Да. Не от тук. Е от там. И е сега. Там долу трябва да има път за наляво, нали? Ние дойдохме по този път, ама дойдохме от там. Стигнахме до Т-образното и хванахме насам, което се явяваше в случая се беше ляво. Сещаш ли се? Ага. А? Там, където с уния хора се срещнахме, трябва да завием наляво, не надясно. Това бяха тия хора. Да, Сега ли не стигнахме? да. Това модел. Среден клас е. Аз тази задната капла я взех от OLX-а. Защото старата ми капла ми се разби движението. А тя беше като предната такава, много не е главина. Аз направо си поръчах цяла капла. 90 лева ли беше 80? Сега сме на 5 км, имаме да караме още толкова и До сега беше хубаво. се спускаме. До сега 5 км изкачване ли? Ми не, общо взето е такова. Като това. Леко изкачване. Доволен ли си? Да.
Обаче ниско е тук, човек. Ниско такава широколисна гора. Здравейте! Приятно е много. Да. Обаче Борова гора е по-хубаво, нали? Еми, какво ти кажа? Едно такова навява зимно Боровата гора. И По-хубаво плюс мириш. това, по-хубаво мирише, обаче боровите, не знам, сега юни месец, почват да се разпрашават ими такива и ти казвам. Дъжд от оранжев прашец. Ами. Кова ми? Няма, бе. Прибираш се и всичко е в оранжево. И това го дишаш. На коя гора това? На всяка една борова. Витоша няма сякаш. Не си го оцелил, ще го Това видиш. там, където хода е повече открито, да е. И имам един малък участък, може би около километър. Поне по моя маршрут, иначе си има там, може да си караш под гората доста. Значи ние сме ходили с Янчето и гледаш сега бора седи, изведнъж някакъв полъг вятър удря бора и облак оранжев почва да се стели от него. Чакай сега, това да не е дето от тия дъждове от Сахара. Не. Това си е толкова праха. отгоре. Не. Това си на шарките и А, размножаването там праха. Даже как направиш? И бум. това е Витоша 100. Карела. Ами на Илко приятелката ще ходи. На бат Илко майстора. А, Да. Той бяга, знаеш? да, знам. Ама и тя ли бяга или... Тя бяга много. Той почна да бяга сигурно покрай нея. Обаче той има проблеми с коляното и избягва големите Да. дистанции. Дълги преходи. Да. Ходи тича по 5 км всяка седмица, всяка събота на 5 към Рън. И сега това Витоша 100 си е цяла организация, в смисъл тя ще мини 100 км бягайки, ама Илко вика, аз ще мина 200 покрай нея, 200 км с колата, подкрепяйки. Тук на този пункт трябва да съм, Да. после на ония пункт трябва да съм, размачкай ми кръчетата. Ами да. Дай ми да ям, дай ми да пия, вземи това, вземи онова, дай да се преоблика. И така вика, аз ще бягам с колата 200 км. Не знам, бе, те нали от нас тръгва и при нас финишира. Той има и за колелета, има и за такова. И за бегачи. Да. Янчето каза, аз до година ще се запиша. Голяма газа. Нали ти е мек? Затлъстял. Да, той, защото е мек. И сланината като е мека и пък опира до колко. Ще скачиш ли? Късно. Трябва по-отрано да подготви скорост. Трябва, между другото, точно е така, когато си с най-голямо усилие на педала, ако преключваш тогава, особено нагоре, ебаваш мамата на колелото. Не трябва един вид под напрежение да ги... Ме кефа там. В Италия човек като ходим. Или... Италия може би не чак толкова там. Лятото е така, защото е етап. Там къде ходих в планината. Етап от тая тяхната обиколка на Италия. Джироли, как се казва? Джироли, не знам как е право. Италианското джиро. Обаче зимата, т.е. лятото във Франция, по този път, където ходя за плажа,
човек колездачи. Такива поединично. Ама с такива да шосейки. Карат сини такива хубави колета. Тесни кони. Повечето са дъртаци, да? Не е толкова колкото, нас по-дърти. По-дърти дъртаци. Ама много се кара във Франция, човек. Нали Италия каза? И Франция, и Италия. Но Италия ние ходим зимата за ски. И колездачите не ги виждаме зимата. Да. Но там е етап от това. Все едно Тюр де Франс, само че тяхното, то се нарича там Джиро. Ти знаеш, че и тук има Тур де Франс? Не. В Велинград го правят. Ама го прави Крумчо Крумчо ходи, да. с неговата банда. Да. Тук Тюр де Франс, Тюр де Велинград. И ми дава се води етап от Тур де Франс. Някакви вицове техни. Етап България. Не бе, Тур де Франция. И как да дойде като Тюр де Франс, пък е извън Франция? Ами не знам, има и такива инициативи. Някой си... Не бе, човек, прочети в интернет, че видиш. Тура на България, може ли да кажеш, че си в Африка отиваш да го правиш? Това е, нали, е такова безмислица някаква. Така звучи, да. Сега ние сме минавали по тази пътека, ама тя не е много за велосипедисти, за пешаци. Добре, А този път не знам дали няма да не изведе и къде отива. Как да разберем? Да гледам за табели. В Google го няма този път. Пише Шина сам Студенец. Не знам това къде ще не заведе. Изглежда приятно, ако искаш да покараме. Състоянието ме притеснява единствено времето, защото нали имам някакви ангажименти там към майка ми, брат ми. То спускането ще е бързо. За половин час сме се спуснали. Аз не съм му задал посока докъде искам да стигна и той сега в момента само ме траква, не ме води никъде. Затова не виждам докъде ще стигне този път. На този малък екран. Ама според мен трябва да покорим целият този път и да се слезем до Студенец, ако продължим този път. Ако е само това, е нищо на фона на което минахме. Ако е само това, да обиколим Баира, е нищо. Аз не го сравнявам с измина. Виж, тук има път. Аз мисля, че се сещам за този път.
Да пие ли вода? Както искаш. И тук разруха човек. Да. Да. Помещение, големи работи. Комини, два големи. Цяло е живот някой тук. Добре, ти ще да гледаш пътя на телефона. Защото го няма. И ще ти кажа едно приложение, където има много такива маршрути. Къде е точка си? А? Къде е точка си? Не. Спирам. Много изморих човек. Отказват ми това. Краката. Документите. Гледай се си изпуснал документи. Ще да ти. Тъй като стане. Здравейте. Добър ден. Говори по телефона. Вайбър гледа. Уй, на мама бомбона. А сега? Нагоре или надолу? Мисля, че и двата пъти отиват на мен също място. Един е по-стръмен. Колите се чуват. Yes. Колко 5 без 20 е? Еми ето, 5 часа тръгваме и 6 сме долу. Най-късно. Ако искаш, ще остана направо у вас. Да, така ще направим.
Нямаш против. Ако искаш и първенец. И после да качва майка на рамката и вкъщи. После Мито ще те закара с хондата. Виж сега като дам газ ми се дига предната гума. Почвам кантар да правя. Да. И имам един приятел, там къде ходим с него, караме ски зимата. Той е така памти, обаче много кара колело човек. Митко. С едни големи крака е. Ма той кара такова шосейно.